Това видео е за тези от вас, които купуват недвижим имот. Истинските проблеми не се виждат на оглед. Понякога не се виждат и просто от нотариалният акт на собственика. Огледът не показва всичко и рисковете не са там. Това видео е за хората, които мислят една стъпка напред. Обръщаме се към тези от вас, които не искат изненади, не разчитат на късмет, а искат сигурност и искат контрол. Казвам се адвокат Любен Димитров и съм човекът, който в най-голяма степен оглавява и работи в областта на недвижимите имоти в нашата кантора. Имотите и вещното право са моя слабост още от студентските ми години, макар и преподавателят ми да няма особен принос за това, тъй като преподаваше материята сухо и скучно. Но може да се каже, че всичко се преобърна в един кратък и прозаичен разговор с баща ми една вечер, който обичаше да ме провокира и веднъж ме попита следното. А можеш ли да ми кажеш за какво са водени всичките войни по света от най-дълбока древност насам? Нямах готов универсален отговор на този въпрос, но след малко той ми го даде. Ами за имоти, за земя. С изключение на Троянската война, за хубавата Елена, може би. И този отговор тогава, неразбираемо за мен как, но отключи един нестихващ и до днес интерес към най-любопитните и засукани имотни казуси. Защото имотните въпроси вече не се решават на полето на войната, а на полето на безкрайните правни ситуации и въпроси, които изникват. След това дойде и първата ми работа по специалността, когато вече на практика се сблъсках лице в лице с имотите и земята. Кантората ни тогава работеше в тясно сътрудничество с един нотариус, който дори ни посещаваше веднъж-два пъти в седмицата и имах възможността отблизо да се запозная и да наблюдавам сделките с имоти, както и всички съпътстващи фактори, проблеми и въпроси. И така, след много сделки, много практически проблеми, а също и немалко спорове и дела, достигнах до момента, когато ми хрумна идеята за създаването на една единна и комплексна правна услуга, насочена най-вече към купувачите на имоти, а именно пакетната ни услуга за проверка на имот преди покупка. Защо към купувачите, може би бихте се запитали? Защото купувачът е слабата страна по сделката, независимо от това, че той е човекът с парите. Защото купувачът е този, който купува, както се казва, котката в чувал. И тук отново ще се върна към началото на това видео. Истинските проблеми не се виждат на оглед и не се виждат с поглед. Сделките с недвижими имоти са от онези специфични сделки, при които това, което виждаш и можеш да пипнеш, и същото това нещо, погледнато от правната и документална страна, могат да бъдат две толкова различни и толкова далечни едно от друго неща. Освен пакетната ни услуга, смея да кажа, че сме създатели и на първия по рода си наръчник при покупка на недвижим имот, който е свободно достъпен на сайта ни и всеки може да изтегли. А с тази видеопоредица ще се постараем да надградим сухата информация с множество примери от практиката ни, полезни съвети и разяснения. И така, как реално започва процесът? Нека започнем от самото начало. Как се избира имот и къде възникват първите реални рискове? Всичко започва стандартно. Обяви, огледи, сравнения. Но още тук много хора правят първата си грешка. Подписват документ, който изглежда напълно безобиден, но често не е. Това е така нареченият протокол за оглед. На пръв поглед това е просто формален документ, който трябва да удостовери, че лицето Хикс ви е показало конкретен имот. Но в доста случаи той съдържа клаузи, които ви обвързват дълготрайно с конкретен брокер или агенция и създават задължения за заплащане на комисионна или неустойки или други. В същото време почти никога не се предвиждат реални задължения на посредника. Тоест, вие поемате ангажимент без насреща да има реална отговорност. Нещо, което много хора не осъзнават. Този протокол понякога реално замества договора за посредничество. И в един момент може да се окаже, че дължите комисионна, само защото ви е показан имот. Тъй като комисионната се плаща още при подписване на предварителния договор, ви съветваме, ако използвате услугите на посредник, да договорите съдействие от негова страна по всички технически и комуникационни въпроси на сделката. Разбира се, не съветваме да му доверявате правната страна, но това ще бъде тема на друг епизод. Затова нашият съвет е: четете внимателно, не бързайте и не подписвайте нищо така между другото. Ако нещо ви смущава, поискайте време за преглед и консултация. При покупка на имот с посредник имате пълно право да договорите какво точно включва неговата услуга. Показването на имота е само началото.
Следващия момент, в който много хора се поддават на натиск, е при самите огледи. Много купувачи споделят, че в хода на огледите се чувстват притиснати да вземат окончателно решение в рамките на минути, като това усещане се създава най-често с изречения от типа: "На тази цена няма друг в района. Трябва да решите сега, след вас има още 10 огледа. Такъв имот от 6 месеца не е имало на пазара. Утре ще е късно, помислете и се обадете до час" и така нататък. Понякога това е вярно, понякога е просто стандартен търговски подход. И в двата случая добре е да си дадете време да помислите. Бързото решение само по себе си не е проблем. Проблемът е, ако кажете "да, купувам го". Веднага следва поемането на ангажименти, подписване на споразумение и плащане на стоп капаро. Това вече е важна стъпка и преди да я предприемете, трябва да сте сигурни, че знаете важните за вас неща. А те са: какви документи за собственост има продавачът? Готов ли е да даде копия за предварителен договор? Има ли информация за тежести върху имота? Продавачът склонен ли е на сделка с банков кредит, ако ще ползвате такъв? Какви са очакванията му за срокове и начина на плащане? Това са напълно нормални въпроси, които всеки купувач трябва да зададе. Те са важни, защото от отговорите им зависи дали изобщо ще се стигне до сделка. В практиката ни много често консултираме купувачи, които на твърде късен етап от сделката са разбрали, че продавачът настоява за плащане на част от цената в брой. Когато научат за възможните последици обаче, те често се отказват от сделката. Често попадаме и на случаи, в които не е предвиден достатъчно дълъг срок за подписване на предварителен договор. Това може да доведе до забава на купувача да изпълни задължението си и да загуби платеното капаро. Примерите са много и са различни, но проблемът винаги възниква от липсата на достатъчно пълна и ясна първоначална информация. Всички тези въпроси се решават по един начин – с добре изготвен договор, който урежда конкретната сделка. Запомнете това, защото е много важно. Трябва да е подготвен за конкретна сделка и да обхваща всички важни въпроси. Общите стандартни договори, или така наречените бланки, не решават проблеми, те създават такива. Всяка изтеглена от интернет бланка на договор, без значение за какво точно е той, е риск, който не бива да се поема при сделка с недвижим имот. Не общите, а индивидуално договорените клаузи защитават вашите права при вашата сделка. Ако спазвате това правило, дори да възникне проблем, вашите права ще бъдат защитени. Тук логично стигаме и до въпроса: кой трябва да подготви текста на договора? Истината е, че в една сделка никой няма подобно задължение. Да, както стана въпрос, всеки може да изтегли бланка от интернет или да ползва тази на брокера. Това е въпрос на избор. След като никой няма задължение да подготви договора, то стигаме до въпроса: а кой може да го направи? За съжаление, у нас се счита, или поне се е наложила практика, че всеки може да пише договори или да генерира такива с помощта на изкуствен интелект. От опит ви казвам, че изкуственият интелект не се справя никак добре с юридическата материя, или поне не с българската такава. От практиката ми мога да кажа следното: единствено човек с юридическо образование и опит във вещното право, изключително при воденето на дела, може да подготви документи, свързани с сделката, които да отговарят на нуждите на страните и да предвиждат адекватно правата, задълженията и санкциите при нарушение. Такъв човек обичайно е адвокат. Може да звучи нескромно, но през призмата на дългогодишния ми опит и хилядите казуси, с които съм се сблъсквал, имам самочувствието да кажа, че знам какво точно трябва да съдържа всеки документ, свързан с покупката на имот. Вярвам, че много други колеги също го знаят. Затова информираният и логичен избор е да се доверите на адвокат, който да защитава вашите права. Ако сте стигнали до това решение, нормално е да си зададете въпроса: кога, в кой момент да се обърнете към адвокат за съдействие? Отговорът е лесен. Веднага след като сте избрали конкретен имот и преди да заплатите стоп капаро или да подпишете ангажиращи документи, като депозитно споразумение, договор за стоп капаро, предварителен договор и така нататък. Това не означава, че не можете да го направите и на по-късен етап. Означава само, че със сигурност ще се изпестите излишни стъпки при евентуални проблеми с сделката. Ако се чудите с какво още може да ви бъде полезен адвокат, най-общо той може да провери документите за собственост и цялата история на имота, да установи дали има проблеми,
да ви разясни последиците от конкретни клаузи, да предложи корекции и допълнения в договорите, да води преговори относно тези промени с продавача или негов представител и да ви насочва последователно към следващите стъпки. Съветвам ви, ако ползвате услуги на адвокат, още в самото начало да уведомите посредника или продавача за това. Ако насрещната страна реагира остро, това е сигнал да подходите с повишено внимание. Обичайно, нежеланието от намеса на специалист на страната на купувача означава потенциални проблеми, които се прикриват, или нежелание да се поеме от отговорност под формата на ясни условия, неустойки и други важни за сделката елементи. За да си помогнете преди да направите първа стъпка при покупка на имот, задайте си тези 5 въпроса. Първо, продавачът предостави ли ми документ за собственост? Имам ли някаква информация за тежести? Чувствам ли се притиснат без ясна причина? Предлагат ли ми да подпиша документи без да ми дадат възможност за преглед или консултация? Уточнихме ли основните параметри на сделката, като цена, срокове и начин на плащане? Тези малки детайли дават яснота за реалната ситуация, в която се намирате. Ако нямате отговор на някой от тези въпроси или не разбирате това, което ви е представено, настоявайте за допълнителна информация или потърсете съдействие от специалист. Покупката на имот не започва с подписване, тя започва с разбиране. Колкото по-рано си изясните ситуацията, толкова по-малко проблеми ще трябва да решавате по-късно. Ако вече сте харесали конкретен имот и се нуждаете от независима проверка или правно съдействие, преди следващата стъпка ще намерите информация в описанието. В следващия епизод ще говорим за стоп-капарото. Кога е разумно да се даде, какво трябва да съдържа договорът и кои ситуации е добре да избягвате. До скоро!